Мой гост е адвокат Велислав Величков от инициатива Правосъдие за всеки. Ще повторим за тези, които са пропуснали в началото вашия анализ, но искам по горещи теми. Какво очаквате? Миналия път предвидихте, че може би правителство ще бъде създадено с пръв мандат. Сега какво казвате? Ами сега има опит третия мандат да стане първи. Тогава беше в Продължаваме промяната. Върнаха мандата, без да го оползотворят, за съжаление. Сега получава мандата БСП, но казва, правото е на победилия на изборите, на Продължаваме промяната, да излъчи премиер и най-общо казано, ние искаме да си запазим нашите министри. По тази логика, тъй като те отчитат техните министри като успешни, другите партии сигурно ще кажат и нашите министри, и наши са успешни, остава същото правителство и трябва да заменим само министрите от Има такъв народ, които обаче сега се реконструират в коалицията. Те пък могат да кажат, ето вече и Теодора Генчовска е успешен министър, вижте какво става с Македония и двустранния протокол е подписан и тя остава и тогава реч май идва само за премиера и за вътрешния министър, който пък трябва да оглави КОМПИ Бойко Рашков. Така че дежави от третия мандат като първи, обаче с БСП. А те имат някои специфични изисквания. Например, очевидно, да сключим договор. Впрочем, с Газпром, ако е възможно да бъдат върнати изгонените 70 руски шпиони. Само да кажа... Не е възможно. Не е възможно. Юридически. Не, фактически. Всяка. Дипломацията, така, как да кажа, е много сложно нещо. Когато един акт се направи в дипломацията, няма връщане назад. Само да кажа, че по повод на Газпром да не се надяват излишно, защото Русия, Путин, спира, пропуснах началото да го кажа, спира руския газ. Форс-мажор е видяла агенция Reuters в уведомление към една от държавите, което означава форс-мажор, че не могат да доставят природен газ. И тук да си спомним, че една от причините за атаката срещу правителството, голямата атака в началото, преди вотовете, беше заради вашата некомпетентност спря газ. Сега се въртва кранчето към цяла Европа. Германия вече се готви за жестоки икономии, алтернативни доставки. Така че всички правителства ли са некомпетентни в Европа? Не, тя работата е ясна и късането на ризите за Македония, адвокат Величков. Нали видяхте? Сега какво се оказа, че то било много, много добро? Много добро. Оказа, че най-недоволни са ВМРО ДПМН, които се работят с бившите от баши, бившите служби на Македония и на протести, за които се говори яростно срещу България, ходят хора с фанелки с лика на Путин и развяват дори и руски знамена. И казват, не, ние не искаме в Европейския съюз, ама защо България не спира? Ние не искаме, ама тя не спира. И така Слави Дец се провикна в онова студио, там, черното Македония, сега само стана да. Има двустранен протокол, нещата тръгват в правилната посока. Какво се оказа, че всъщност и българските националисти, между които и Слави Трифонов, и Има такъв народ, и онези от ВМРО, ДПМН, са мъши, са проксита на Путин? Всъщност това са точно хората, които въобще не желаят никакво европейско членство, които искат да си дружат с Сърбия, с Русия. И точно те правят протести за неправилната европейска интеграция и защо България диктувала условията. Всъщност условията се видя, че бяха приети единодушно от тези депутати, които останаха в парламента, защото тези от ВМРО напуснаха заседание. Имате предвид в Скопския парламент. В Скопския парламент. Това е важно да го уточним, защото ВМРО отдавна не са в българския парламент. Много важно преди да влезем в темата, защото като говорим за Европейския съюз и Балканите и Македония и България, прогнозата ви каква е? Че се отива на избор или? Да, аз вече така паза се да правя прогнози, защото, както се видя, тук... Не сте единствен. Да, но мисля си, че по-голямата вероятност, съществено по-голямата вероятност е да се отиде на избори, защото в крайна сметка разчита се пак на подкрепата на едни 10-15 депутати от парламентарната група, която свали правителство. Всъщност също тази парламентарна група и тази, ако мога да е на лика партия, да, тя са бори два сторежа, миналите народни събрания, и една готова къща, в смисъл парламент с правителство, това народно събрание. Както се казва, когато три пъти си изпочупил къщата, да очакваш, че сега те точно ще участват в градежа. Съмнявам се, че някои хора искат все още да участват в грабежа, но нека не бъркаме грабежа с градежа. Много е важно, тъй като говорите за Европа.
това, което не знам дали споменахте в началото, че са притеснени Гешев, пачките, да. Борисов от Европейската прокуратура. Притеснени са и сега, ако забелязате, протече един много некадърен комедиен сценарий за изчистване образа на Борисов и решиха да използват европейската сцена, с което предизвикаха мини-европейски скандал в Европейския парламент, защото много грубо, така като слон в стъкларски магазин, някакъв чешки евродепутат от ТНП реши да се разходи, за да замажи Борисовия лик. И той затова там на записа се видя, че Новаков, евродепутат от ГЕРБ, да като... асистира. Да. Но председателката на Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи София Велт, комисията Либе, му каза, вижте, аз питам господин Здеховски, не вас, изпрете да му адвокатствате. И работата стана ясна. И работата стана ясна, на другия ден Гешев дойде в българския парламент, където трябваше да говори на един много простичен въпрос. Защо, ако има следствена тайна в досъдебно производство, за сега също неизвестен извършител, вие оповестихте с официална служебна кореспонденция резултатите от експертиза в това досъдебно производство в брюкселския парламент, и то избирателно, но отказвате да го направите в българския. Тоест, за вас българския парламент няма никакво значение и може да си контактувате само с европейски. Или е тайна, или не. При цялата условност на тази експертиза. Да, нали, защото видяхте Иван Бакалов и всички други я направиха. Кажеш, Петорна няма такава. Петорна, пет вещи лица работили върху някакви така, снимки, ние говорихме цифрови, за това. Така или иначе. Но в крайна сметка, никъде, дори в заключението на тези разследващи лица и на наблюдаващия прокурор, не пише, че снимките са манипулирани, а че не може да бъде доказана тяхната автентичност. Заради това Борисов изпадна в този свещен гняв. Нали го виждате? Кръсти се, крещи, вика в истерия. Защото ги е страх, че може би някой друг ще разследва освен Гешев. Затова ли е това възражение? Това като излезе, когато за първи взеха кюлчетата и пачките и беше събрал цялата парламентарна група, то обясняваше, някой има снимал гол, ми да, аз съм, ама някой е влезнал, ама някаква мата хари, ама аз знам коя е, забележете. И нито дума. Кюлчета не бяха там, пачките не бяха там. И сега изведнъж, когато чешки евродепутат оповести някакво заключение, уж никакви кюлчета, никакви пачки. Амнезия ли имаме, преди година и пола не го казва, сега го казва. На всичкото отгоре никой не пожела да попита в това досъдебно производство премиера. Коя е тази жена, която е влизала и снимала, що вие казахте, че знаете коя е. И да извика тази жена и да я попита. Вие бяхте ли там? Сложихте ли вие пачките? Или ги намерихте? С какво снимахте? Може ли филмчето да не дадете, което направихте видеозаписа, за да го сложим на една експертиза? Тоест митичната Мата Хари, която излиза, че знаят много хора в България, дори собственика на сайта ПИК каза, че е знаел, но главният прокурор нито е знае, нито се интересува коя е и каква е нейната роля в цялата работа. Много интересни въпроси. И той пак ще бъде в парламент тази седмица. Така в сряда ли? Пък го викат в Комисията в правни и конституционни въпрос след загубеното дело от него конституционен съд, че не може да бъде викан и питан. И този въпрос, този път въпрос ще бъдат много по-конкретни, защото ще бъдат задавани от много повече юристи. Така че за няма какво, да. За какво ще бъде? За същото. Ако има следствена тайна, вие защо изпратихте това нещо в Брюксел? Ако няма, кажете го и на нас. Докъде е стигнало досъдебното производство? Какво се случва? Ама защо не го срещу попитат? Кого се води? Адвокат Величков, защо не го попитат нещо съвсем елементарно, което излиза от прессъобщенията? Че е дошъл материалът от испанската прокуратура за Барселона Гейт, че преводът на тези, Божем, 200 страници са отдавна... Преведоха ги. Те по половин страница на ден. Да, готови са, значи преводът е ясен. И сега, защото там също няма отчет. Какво стана с това досъдебно производство? В крайна сметка, откъде дойдоха тия пари за тази къща? Нали? По тия въпроси защото са мълчи. Там се говори, той не може да се кръсти Борисов в яд. Защото там е испанската преса, а и той е разследван в подозрение за пране на пари и името и тук, му е там. Да, и тук може да има дори при известни така предпоставки компетентност и Европейската прокуратура, за разлика от тази история с кюлчета в чекмеджетата, която си е чисто нашенски въпрос, но вече се обсъжда на европейско ниво.
Тук може да има компетентност при съмнение за застрашаване финансовите интереси на Съюза. Все пак замесени са не случайни хора. Стойността е голяма. Дори испанската полиция е ангажирана. Дори европейската прокуратура. И това е най-големият страх на Гешев. Заработването ефективно на Европейската прокуратура, която работи в момента върху 120 открити разследвания в България, поставя българската прокуратура в състояние на една конкуренция, в която ще се види как се работи в Европа, с каква скорост, каква бързина, как се обезпечават доказателствата, какви обвинителни актове се внасят в съда и какви резултати ще се постигнат само за една, две или три години. И точно тогава ще се види, че едната прокуратура действа и то с български прокурори, а другата също с български прокурори, излезли са онези от същата тази прокуратура, абсолютно бездейства и не постига никакви резултати. Това е големият страх на Гешев. Затова ли е сега този демарш? Да. Затова сега демарша предстои. Сега в момента те обичат да повдигат високи топки. Има една структура граждански съвет към Висшия съдебен съвет. Сега вкарали там едно становище през една организация, която дори не е правна. Председателя и няма правни познания. И това становище разбива на бух и прах статута на европейските делегирани прокурори и правомощията им в България. И директно казва, че не може да притежава качество на прокурор пред българския съд никакъв европейски делегиран прокурор, защото не е част от съдебната система в България. Европейската прокуратура не може да бъде част от прокуратурата, нейна структурна единица и не може да се осигурява и от бюджета на съдебната власт. Казва, вие нямате право на собствена администрация, вие нямате право да разследвате, да възлагате разследвания на дознатели или на хора и на следството, вие нямате право и на бюджет, нямате право да искате прилагане на специални разузнавателни средства, защото просто бидейки европейски прокурори, не сте български прокурори, не сте под надзора на главния прокурор и затова вие не сте никакви прокурори. Независимо, че Висшия съдебен съвет е излъчил тези 9 магистрата, защото там има и бивши съдии, които сега работят като европейски делегирани прокурори. И бъдете така. Тоест, те вие се опитват, вие сте никой, на два съседни терена се играят 2 мача, те се опитват и мач да го спрат. Тук няма да играете. В никакъв случай. Спирайте веднага. Само ние на нашия терен си играем. Страхът е огромен и сега този граждански съвет сезира компетентните органи, които могат да сезират Конституционния съд. Дайте да видим тази Европейска прокуратура дали въобще има права да работи в България. Независимо, че ние сме се присъединили като част от регламента и сме я приели то по времето на управлението на ГЕРБ, като част от тези 22 страни и сме я признали нейния статут и регламент и той вече трябва да се прилага и да се имплементира в българското законодателство, което сега се прави, между другото, с промените в закона за съдебната власт, които минаха на първо четене доста трудно в пленарна зала и сега ще има борба текст за текст за второ четене в правна комисия, каквото могат да опоскат от правомощията, за да не може да работи тази прокуратура. Затова този закон се явява, може би, най-важния преди края на това народно събрание да обезпечи работата и независимостта на Европейската прокуратура в България. А надявам се, че и Конституционният съд, дори да бъде сезиран, ще бъде на своята висота. И той вече удари 2 шамара на Гешев. Или сега, че някои хора обичат всеки път да пробват дали от коя страна ще изплющи шамара. Нека пробват, пък може и друг да го сезира. Има и омбудсман. Колко време би отнело приемането на този закон? Да, на второ четене. Утре изтича 5-дневният срок съкратение за предложение между първо и второ четене. В сряда има правна комисия, на която трябва да се яви главния прокурор. За това или не? Не за това. По изслушване. След това, надявам се, ако трябва и с извънредни заседания, може би ще има четвъртък да бъде прият и в петък или другата сряда най-късно, когато все още ще има действащ парламент, да бъде прият на второ четене в Народното събрание, защото след закриването на специализираните съдилища, това е първият и най-важен закон, който реално осигурява правосъдие в България и е някакъв елемент от съдебната реформа, макар и с привнесен орган, какъвто е Европейската прокуратура. Тоест, ако мога да обобщя, това Народно събрание ще покаже дали иска да изгони Лаура Кьовеши като образ. Въпреки, че е невъзможно, нали? Но защо да не опитат? Не може, но могат да се опитат съществено да затруднат дейността. И аз съм сигурен, че Лаура Кьовеши няма да си остави нещата така просто. Магарето в кълта. В никакъв случай, но
Тук ще проличи тези хора, които говорят, че може да се състави било политическо, било експертно правителство, са най-важните закони да се приемат, не трябва да има избори до нова година. Ето го първия тест. Айде сега осигурете работата на Европейската прокуратура в България, защото нейните разследвания, освен че могат да предадат на съд лица и да бъдат те осъдени за грабежи, могат да върнат и пари в държавния бюджет, т.е. да има съвсем реален, материален резултат. Особено за социалния стълб, както се нарече. Социалния стълб. И втория тест, завършваме. Ако някой ще прави някакво да. Правителство, преди да го направи, уния там гласове в Народното събрание, а да видим закона за новата комисия за противодействие на корупцията. Тези, които твърдите и се кълнете в съдебната реформа, ще го приемете ли сега в Народното събрание на първо четене и ще почнете работа за второ и ще смените ли най-накрая Антон Славчев, дясната ръка на Цацаров, като шеф на КПКОМПИ, за да може да заработи реално тази комисия. А човекът от Валенсия върна ли се? О, не. С тераф, тераса. Мисля, че си е там, защото там е спокойно.